16 март. А на 16 март, в средата на месеца, аз имам една ненормална генерация. Всеки ден слънце и за половин месец съм генерирал от 6 кВт панели 410 кВт. Това е повече отколкото целия месец февруари 365 и повече от 350 кВт, които са генерирани през януари. 410 кВт за половин месец. Като на ден имаме над 25 кВт. Грубо. Имам по 30, 30, 32, отново 30 и общо взето се въртят около 25. Тоест повече от 25. Ето. 26, 27, 28. Ненормална работа. До сега не съм правил такава генерация за една година.